Не сте ли слизали ниско по времена на уморените от вятър вълни, дето почиват синьо-зелени, дори родени от зли ветрове? Заедно сме сега на зеления свят на мълчанието, чайки и гласи на морето. Там е закопан черният вятър, мъртвият кораб на стария свят. Заедно сме бургаски рибарски мрежи, сръчно изплетени от тънка мъгла. О, разкажете ми, откъде взехте толкова синя добра тишина?